Купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър ден! Магистрал. Всеки министър удължава с една година. Всеки нов министър с една година. Интересно, искането министър да направи което нужда. Но на практика се бламират. Българите се избиват. Да. Австралите и тук може да се обърнем към всички, които има тук в неделя в Варна. Я виж. Айде, Търговище мина първи тур. Търново, Плевен, Ловеч, Разград, Добрич, Севлиево, Габрово. Ужасен трафик. Само паметници. А виждате. Всичко е готово на чакъл. В тази посока. Сега щеше да е готово до Търно. А представете си, от София до тук завиваш Ловеч, дясно, Плевен, вля. И това вчера го бламираха и него. И аз, като ги слушам и какви глупости говорят, дори не знам следващата седмица дали ще почне изобщо парламент. Защото навсякъде ГЕРБ е обещал, че ще направи Струма, ще направи Хемус, ще направи Велико Търново Русе и съответно Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин. Това е нещото, което навсякъде нашите кметове, нашите общински съветници, а те са три пъти повече, отколкото съветниците на ПП и ДБ. Ти реч местните депутати, местните парламенти. Освен това, ние повече няма да допускаме някой да говори лъжи по наш адрес и ние след това да си затрайвам. Защото ако нещо се свърши добро в този парламент относно евроатлантическата ориентация, а и в предишния, се случи благодарение на ГЕРБ. Ние внесохме предложенията за Северна Македония, поехме си пасивите, ние поехме ангажиментите за Украина за даване на оръжие, поехме си пасивите, ние направихме законите за превъоръжаването на армията, ние гласувахме, платихме половината, включително една Хемус отиде за първата ескадрила F-16 Блок 70 ГЕРБ и нашето правителство я плати, гласувахме втората част. Те сега вчера са гласували за страйкарите, без да има решение на парламент и ще ни вкарат такъв юридически казус сега, само за да се покажат на някого. Не знам на кого се покажат, защото може да направят така, че да объркат всичко, защото има юридически казус. Те са приели вчера решение, преди да се произнесе парламента. А ако няма парламент другата седмица, защото те навсякъде мърсуват е точната дума с всякакви партии. Всякакви коалиции, всичко, само да е срещу нас. И за да спрат спекулациите, защото чух, че Иван Костов говорил по тази тема, аз не го уважавам, на другите не бих им отговарял изобщо. Истината е, че много преди изборите за София, ние предложихме на колегите от ПП и ДБ да се издигне кандидат, различен от родата на Държавна сигурност, и ГЕРБ да не издига кандидат. Включително да не издигаме кандидат. Даже на Кирил Петков му казах, кандидатирай се ти, въобще няма да дигаме кандидат. Каква сега ГЕРБ подкрепя ли на Путин човек на еди какъв си? При положение, че трябва да избираме между родата на Държавна сигурност и кандидат общ на социалистите. Самия Иван Костов преди време произнесе една фраза, която ще остане в историята. Ще гласувам, но с отвращение. Така че, какво искат повече? И не само това. Отиват и приказват по телевизиите неща, които няма да станат. И това ви го обещавам. Как така? ГЕРБ
били виновни за това, че техният замминистър отива и марсува, отива и снима с личния си телефон в нарушение на неговата заповед. А представете си, колега Танасов, че аз снимам с телефона там, ти ще отидеш ли спокойно на избори? Те и това искат да направят. И това да ни го вменят като вина. Ние сме ги побеждавали с машини, а сега ще има и с машини, каквото искат. Но има заповед, не мога да снимаш с личния телефон. Той отива и снима. И виновни сме ние. Защо? Като сме виновни, е сега си имате много ортаци. Ама много авери. От другите партии. Защото на Атанасов му казвам, когато беше авер с Корнелия Нинова и тя ти беше вице-премьер, нито за Македония гласова, нито оръжие за Украина гласова, а изнесохте най-много оръжие в Европа, нали? Но тайно. Нито за самолети, нито за Уестингхаус, за нищо. Сега, когато сме заедно, всичко това се гласува. Така че да си мерят приказките ми е... Ще мине неделя, ние тогава ще решаваме. За мен сглобката в момента не съществува. В момента нямаме никакви причини, включително и моралните ценности да издигнат хора от Държавна сигурност, не могат да ги припишат срещу никого от нас. И между другото, кажете организацията в Ловеч да не подписват никакви договори, докато в неделя няма нов кмет. Надяваме се да е наш, но няма да носа чужди пасиви, ако някой направи глупост последните един-два ден. Това предайте, добре да се знае. И най-вече мъчно ми е, защото виждате, една чакъл е. Това с много малко усилия, за няколко месеца лятото, щеше да стане прекрасно съоръжение. Е, там е Търново. Да. А какво да го гледам? Аз съм го минавал. Сто пъти. Нали? Вярно, нямаше да може да имаме живо от тука, защото щеше да е магистрала. Аз очаквам и сега да ни глобят. Ще ни глобят. Така че, от това, което видях от сутринта, те си бламират сега вътрешен министър. А в същото време не искат да коментират защо министър, който държа да кажа. Нито съм чувал, нито съм виждал. По същия начин бих казал и заместника на ДАНС. Нито съм чувал, нито съм виждал последните месеци, за да има какъвто и да е нюанс. Но техен министър ходи с охрана, разбира. Защото притискан, плашен от депутати. Ма това не ги интересува, не се коментира. А представе си се, беше от нас. Какво щеше да бъде? Си рече, уважаемите богини, принцеси, и всякакви умни и красиви да бъдат така добри, когато излязат и клечат пред президентството, по време на президентските избори и подкрепиха президента Радев и викаха, ние сме с вас, господин президент, това беше нормално. Когато ние дори не сме казали, само се пошегувах, че между Държавна сигурност и Държавна собственост трябва да избора на уж синята София. Само това съм казал. И настана хаос. Който вече 3 години си го има хаос. Си рече, още по-голям, може ли да има голям и малък хаос? Нещо такова. Ами те в Хасково са заедно с БСП. Ние какво сме казали? Нищо. Ми заедно с проруските партии бранят Лукойл. И го бранят с всички средства. А пък също време гледаш. 3,30 бензина. И ще излезе, че държави без дерогация, като се махнат акцизите и данъците, едва ли не с по-ниски цени при дерогацията на руския петрол в България. И не... Забравят, че би трябвало сряда да сме в парламент. Би трябвало. С това си поведение, с това си буквално безпринципно навсякъде всичко срещу ГЕРБ да се... Те го призовават.
Аз не знам как ще... Но ще гледаме сеирате първа. Вече знам къде са им аверите, къде са им приятелите, в кои партии са, там където се подкрепят, завират се по вили, по кръчмета тайно. Нека да го правят. Аз не виждам смисъл да се срещам повече с тях. Ако ГЕРБ групата, може би в сряда ще направя едно национално съвещание за 2-3 дена и там ще преценяваме изобщо имаме ли нужда с хора, които плашат собствените си министри и така нататък да бъдем и да носиме заедно отговорност. Да им е честито каквото са спечелили, да видим как ще управляват и София с половината, една трета общински съветници. Тяхна работа, да го мислят те. Ние предложихме, бяхме честни и даже си спомням, че имам и бас с Кирил Петков. Макар, че и двамата не пиеме на бутилка уиски. Аз му казах, ще направите така с атаката срещу ГЕРБ в София, масирана с вашите протежета като Бонев и подобни, да се явите с Ваня и да загубите София и вие, и ако искаш се фанаме на бас. И то това ще стане в неделя. Дали ги призоваваме, дали не, няма никакво значение. Просто хората в страната, вълната дойде от София към морето, но сега по същия начин, като гледам Бургас, Сливен, Ямбол, Пловдив, Пазарджик, се връща обратно. След една година и софиянци ще разберат какво са си причинили с тези избори. Така че нямам настроение, защото гледам едно прекрасно съоръжение, на 90% направено, как стои и ще стои години още. Докато най-вероятно се разруши. Затова тези от Варна, ако ме гледат, Митко, ако гледат тези от Търново, от Търговище, ете, където са на трафика сега, тир след тир, неделя ще бъде вота за това или не. И после да се сърдат на себе си. Желая ти успех. И един приятел ми казваше, няма да се плашиш. Ако се плашиш, няма го показваш. Ние издържахме на всичко. Ще издържиме и на това. Но просто е... Те нямат на първи тур някъде да са ни били извън София. Няма. И сега, ако загубим някой областен град, не е, че ГЕРБ е станал по-слаб. А защото те ще марсуват с някой друг. И в сряда ще искат да им подкрепа бюджет. Ми няма да стане. От сега им казвам. Без Хемус, без това, което... Няма смисъл въобще да се срещаме и да говорим. По никаква тема. Така че след неделя, приятна игра, ще гледам кой какво прави в неделя. Това ще определи политиката на нашата партия. Просто навсякъде хората от ГЕРБ бушуват срещу безобразията им и това, което правят. Така че, да видим, какво ще изберат българите. Ние приемаме всяко техно решение. Живи и здрави! Купуването и продаването на гласове е престъпление.